топките, така гирее, танцува, без дрехи. И аз казвам, това ли е романтична изненада? Да. И аз разбирам, че явно той мечтае за такава романтична изненада и в неговата глава това е супер романтично. Да бъде там без дрехи в танц. Оттам казвам, так, явно ние трябва да уточняваме какво за нас жени означава романтика. Мъже, за нас романтика е нещо, което ние можем да покажем на приятелки. А как ще ти покажем голо танцуваш в Инстаграм, нали? Разбираш, не става. Не работи. Така че ако не може да бъде показано, обяснено, направено, това не е преживяване. Така че задължително, ако искате да ни изненадвате, критерия да бъде лайкнато в Инстаграм с много допълнителни фолуърси и всички да ми завиждат. Няма ли завист от другите жени? Не работи. Това е не романтично изживяване. И бъдейки се заедно с GiftTube, вот точно тук може да кажеш, ти можеш да избереш сама правилно романтично изживяване, да се похвалиш на приятелки. И тогава тя ще е много доволна. Остави това на GiftTube да направи правилно романтично изживяване. Не експериментирай, просто го направи.